и да кажеш на две, на три пък няколко по-фрапиращи слушки от тия най-пиковите ти години? Ми, те, са, те са супер обикновени неща за хора на тая възраст. Ця... как като... го казах направо, супер нормално е. Да, на тая възраст е абсолютно нормално да правиш. Не, по 20 и косур участия на месец, пиене, пушене всеки ден, аз съм провал почти всеки един наркотик, който може да сетиш, наистина. В момента не употребявам абсолютно нищо. Тогава пробвал съм екстази, пробвал съм кокаин, амфетамини съм пробвал, трева съм пушил, пуших чай. Чай, знаеш какво е? Чай да, е... Да. Умирали са полицай от чай, мисля, че. Да. Едно а, бяло като мъхче, доколкото знам. В, а, не, то, то са пръска и... А, всичко, което може да се пуши, може да го превърнеш в наркотик. Може да вземеш и сега липов чай. Да го надробиш, да го напръскаш и с конски опойки, с а, има една специална съставка. Забравих как се наричаше тази съставка. И това нещо, ученици припадаха от а, моето Даскало, а, влизаха в болница, в кома. Едно момиче даже светла и памет почина. А, друго момиче с, а, скочи от а, последния етаж на моето училище. Шумен е центъра смисъл там, оттам, тръгна чая, доколкото знам. И. Аз съм минал през всичките тези Буквално превъртях игрите. Имаше моменти, в които в началото беше много готино. Забавлявахме нали, забавляхме се супер много, пиехме, пушихме, всичко беше на макс. И 2019 примерно 19-та, може би. Това, да, 2019-та беше периода, в който а, както със всяко нещо, за допамина между другото, после може да си поговорим, както със всяко нещо, ако абюзваш допамина много, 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 много. Ако много... злоупотребяваш с дупоми, нали Ако... имаш предвид? Извинявай. Абюзаш. че. защо? Да, злоупотребяваш. Да, Ако да. злоупотребяваш с uh, приема на допамин от всякви места, той спира да. да ти доставя. Спира да ти стига! Не спира да ти доставя това. Mm -hmm. Спира да ти стига. Искаш и още, и още, и още, докато не почнат депресиите. И те, и те тогава се лечи между другото, в музиката ни. 2019 година, поне да се обади, хартия, телефона ми звъни, те по по-тъжните песни, тогава се усети как малко, малко вече бяхме лоу. Майко с тези английски думи, направо се побърках. Ще си добре, ползвам английските думи. Не, няма да си ще те връщам всеки път. Добре, тогава бяхме много ниско. Наистина, бяхме, бяхме много ниско. ниско. Намалихме участията. Така, много често не се чувствахме добре. Докато не почнахме да искаш да кажеш нещо. И, да, ако така да, взема да, една да. по-сериозна поза, нали, погледа по остремен напред, най-вероятно имам вметка. Да знаеш, може, да и като друг. може и се. <сък> да. Много ти благодаря за тия откровения, които казваш, защото се изисква смелост да си признаеш, че си пробвал цялата Менделеева таблица. И тук искам ясно да го подчертаем. Почти почти казваш? Е. Добре, почти. Казваш, че огромен период от живота си. Предполагам, 2-3 години е това, имайки предвид, че си на 25 все още. Ти си злоупотребявал с тези неща и вследствие на това ти си изживял един изключителен а, така устрем надолу. Така да, ли? Е? Естествено. Какво усети в съзнанието си, в разсъждението си, в представата си за света от така прекомерната злоупотреба с тези вещества? Най-просто казано, депресия, черни мисли. Нищо не ти харесва, всичко ти е гадно, нищо не ти доставя удоволствие, навънка времето е брутално. А... Всичко е супер, наистина всичко ти е наред. Един наш приятел е така много ни филма. Преди години дойде при нас и ние сме е такива малко по-разбити. ни не са прави нищо. И той е така, ако става, момчета, за какво сте такива? Вие сте известни, сте. М Имате повече пари от обикновения човек в... Държавата може да си позволите всякакви неща. Не, не сме богаташи, да му изкупим Ферарите и имения и, и такова, но си имахме достатъчно пари да живеем супер. И той е такъв, какво ви има, какво става? Той не знаеш какво става. Смисля, нищо не ти носи допамин. Mm -hmm. Нищо. Ти си свикнал на бързия допамин, не бавния, не, не допамина, за който работиш. Не Тото... серотонина, това вече е серотонин. Изп... да, чувството за рот, не, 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 знаех каква е разликата. Да. Интересно, да. Не да. знаех, не знаех Допъл... каква е разликата. Да, значи серотонин е бавният допамин. Да, еми нямаше го това при нас. В всичко беше такова бързо, да... веднага да ти яко, винаги да ти е яко. Няма детокс. Да. Постоянно трябва да станеш сутринта. Аз ставах с а, масура в устата. Първото нещо, отварям се очите и се напушвам, за да не така да стане и да ми е готино, да ми е сцепено. Не забравяйте също, че това, което гледате вие безплатно, на да мен ми коства изключително много време и финансов ресурс. И ако искате да е малко по-леко, ако искате пак в крайна сметка наистина да започна да се развивам с много по-бързи темпове, елате в Клуб Лъв. Това е нашата Дискорд, затворена група с моите най-отдадени почитатели, които са ми вече изключително и близки. Правя живи срещи с тях. Ходим си наляло надясно като приятели и като реверанс към подкрепата на тези хора. Публикувам пълните, нередактирани, цели разговори с гостите ми в рубриката едно на едно. Ето, вижте какво си казахме с МТРФ специално за Клуп Плъв. Техното работи по такъв начин. Много често има. И цяло го Шица, отпускаш ме си. Ай, за Искам да го обясня така с емоция, както аз го изпитвам. Ти го обясни с, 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 с пръди, е, което също е сладко. В крайна сметка всички артисти, като бачкаме, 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 стигаме до един момент, в който съзнаваме, че най-важното е... Сървайвър, отивах на една палма на 30-40 метра и си правих... И така, ако го направиш, ще видиш, че се успокояваш супер много. Винаги правя по две или три неща едновременно и така съм най-концентриран. Не мога само да гледам филм. Гледам филм и свиря на китара. <laughs> uh, g -g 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 <laughs> Тебе, как те търпят в къщовете? Винаги правя по две неща едновременно, минимум. Като правиш секс, кое е второто нещо, което правиш? Чувал ли си за маршмеллоу uh, тест? който се Никой е провеждал идея. в САЩ, на малки деца. Слушай, сега 30 секунди лирично отклонение, защото е супер важно според мен, много в посока на това, което ти говориш. Тестват малки дечица а, в изолирана среда, вкарват всяко едно, примерно около една група на 5 години, една група на 10 години. Нещо такова беше. Вкарват ги в изолирана среда, всяко детенце с една чиния пред себе си, с един маршмело. Да техния десерт, там с рафинирана захар. И, условието е такова. Или ти го изяждаш сега, или изчакваш 15 минути, гледайки го, добри, да, да а, и изяждаш 2 след 15 минути. И какво е, установен, а, какво е установено посредством този тест? Че част от децата, и то по-малките, точно 5 годишните, да кажем, имат много по-голяма склонност да го изядат веднага, защото те нямат изграден този принцип на отложено удоволствие, който е основен за развитието на всеки един индивид. А по-големичките, съответно, могат да стиснат зъби, да си кажат, не, няма да го изям сега, съответно, в последствие да получат по-голяма награда. И това поведение на отлагането на удоволствието и наследването на. Точно тази нагласа към света, че след това ще дойде по-хубавото, ако сега се постараеш повече, е в основата на развитието на всеки един човек. А, така че в момента можем да кажем, че ти си много по-зрял от това, което си бил преди 5 години, защото Но, със сигурност а, това, което ти си бил преди 5 години с този период, е демонстрирало точно това а, едно присъствие на един незрял човек. Един човек, който не може да ам, ам, да контролира своите емоции и своите желания. вие знаеш какво ще кажа? Е така и малко да разведря даже обстановката. Но си мисля... Тя е да... ведра, бе, брат. <laughs> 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 аз духът ли съм тук? <laughs> <laughs> мисля си... Ами, защото си говорим такива по-тежки по, по тежки работи. Смисъл, поне аз ги приемам тежко. Не знам ти как ги приемаш. Аз, а... аз като си говоря някакви неща, аз си ги представям, аз ги изживявам. Аз съм... А... Uh, не знам как се нарича точно това, не знам дали е визионер. Визионер, май е дума за нещо друго. Uh, музиката си я представям, виждам я, виждам, uh, виждам клавишите, виждам нотите, виждам вокала, uh, представям си еквализацията, самия звук, как изглежда. Всичко си го представям, го виждам и така и с историите и с всичко. Винаги, когато говоря за някакви неща, напроса ми пред очите в момента, като си ги разказвам. Uh, с кого исках да разведа? Да, uh, ще ти кажа това. Uh, даже малко от толкова на сериозно в момента приемам нещата и се чувствам толкова възрастен, че се чувствам като чичка понякога. И даже и мои приятели така ми казват, че съм станал чиче и така. Ама аз знаеш какво си мисля? Uh, това съм го забелязал. Uh, сериозността в хората изглежда е така. И тук в началото, тук си бебе. Тук не си много сериозен, спочваш ставаш все по-сериозен, все по-сериозен, все по-сериозен. Е по Извинявам се. А, и е тук отгоре си на около 30 години. И като минеш 30-така, тук пак почваш да ставаш е така като бебе. Забелязал ли се го това? Са, в принцип, много обичам да... Много обичам да анализирам хората, но съм наблюдателен. И. Къде си чел е тази теория за пирамидата? Нямам идея. Не си спомням. Да. Може да съм бил някога някъде или напушен или пияни да съм го видял и да си мисля, че аз съм си го помислил. <laughs> Както 99% от нещата, които никога не ги измисляш, че някой друг ги е измислил. И си такъв, ай, стига, бе! И така нямам ли аз един уникален експириенс? <laughs> уникален ха... какво? <clears throat> Уникално преживяване. А, така. Благодаря. Ти. Да. Аз съм убеден, че много зрителите ще ми се дразнят за това, че ще поправям до края на епизода. Да, кога... Чефо е между другото, мега печага. Не дейте да го тропате сега не, в коментарите. Не е в смисъл, сега. Няма как, няма как. Това са неща, в които вярвам. Аз самия себе си се контролирам да не използвам тези думи. Това е чистота на нашата реч. Ние, да на да натропат да като... аз, да, да да аз. Боже, да му натропат да мене. Аз съм рапър и ще ги дисна после. Да, естествено. Ти можеш oh, и да yeah. ги диснеш. <laughs> <laughs> Просто казвам, че ние като полупублични личности, или сега просто да нали, не сме Лили, Лили Иванова и Васил Найденов с теб, но просто в крайна сметка хора ни гледат. И трябва да се стараем все пак да говорим в някакви езикови норми, че от този български език нищо няма да остане. Ако Остана ма много интересна тема са ако ма, каза, Лили Иванова и Васил Найденов много интересна тема. Ми изкочи в главата. Ами, добре, ама искам малко да, по-систематизирано. Да, извинявай, да, запомни да. си, за Лили и за Васко да си поговорим, да, да изчерпим темата с а, субстанциите, защото е изключително важно. Много млади хора ни гледат. Ти носиш със себе си една аудитория, която предполагам част от тях са точно около абитуренски балове, около да, влизането точно. в. Да, влизането в а, живота на големите. И а, те. В крайна сметка са видяли този Емо, който прави песни, тип, другирани с Гарджока и така нататък. А тя е на мета. Тя е тя на мета. Тя, тя в новото време, с, а, а, от момента в който вече са бяхме променили, просто се. Гарджока ми прати видео как стои на терасата и... и брат, чуй го това. Дайте да дадете да, да се да се другираме и се снима кухнята и така и терасата и блоковете от среща. Аз съм, брат, това е велико. Сусо, ще го направим ето такова мега мемеджийско. Велик. Не, не. Това тази песен се е меме.